Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че отново сме заедно. Тази вечер ще размишляваме върху Божието Слово и Неговите истини. Казаха ми как да изпитваме себе си, дали сме във вярата, но аз разделих всичко на две части. Не можем да изпитваме дали сме в нещо, когато не знаем в какво сме. Какво вярваме ние, за да изпитваме дали сме във вярата? И тази вечер ние ще се занимаваме с това. В какво вярваме ние? Защото ще се прочита и също и този стих от второто послание на апостол Павел към Коринтяните, 13 глава, казва: изпитвайте себе си дали сте във вярата. Опитвайте себе си или за себе си не познавате ли, че Христос е във вас, освен ако сте порицани. В посланието към римните апостол Павел казва, че със сърце вярва човек и се оправдава, и с уста прави изповед и се спасява. А в посланието към евреите, 11 глава, словото дава класическо определение на вярата. И не ми много харесва. А вярата е даване същественост на ония неща, за които се надяваме. Имаме убеждение за неща, които не се виждат. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за Словото, което си ни дал да се получаваме от Него. Молим, Отче благи ти да ни ръководиш със Свети Дух нашите размишления върху Твоето Слово да бъдат така, че да можем да придобиваме знание, като ни разкриваш Словото си със Свети Дух, а онова, което научим от Твоето Слово, да го прилагаме в нашия живот. И така, как да изпитваме себе си? За да можем да изпитваме себе си, трябва да знаем в какво вярваме. За вярата са писани много трактати, много книги, но ми харесва това определение, което Господ дава в Своето Слово. Вярата дава несъщественост на ни неща, за които се надяваме. Убеждение за неща, които не се виждат. Христос призовава всички да вярваме в Него. В Евангелието от Йоанна, 14 глава, първите 4 стихове четем: вие вярвате в Бога и вярвайте в мене. В дома на отца ми има много обиталища. Ако не беше така, щях да ви кажа. Отивам да ви приготвя място. И като ви приготвя място, ще дойда и ще ви взема. Тъй, защото където съм аз, там да бъдете и вие. Вие вярвате в Бога, вярвайте в мене. Христос употребява тази гръцка дума пистево, което значи вярвам. Обаче в речника се дават няколко определения. Вярвам в нещо или в някого. Уверен съм в нещо. Уверен съм, че нещо е истинно. И след това дава второ. Вярвам, доверявам се, имам вяра в някого. Осланям се, уповавам на някого и накрая доверявам нещо на някого, предавам нещо на някого. Това са определенията, една част, но съществена, за това, което Христос казва: вие вярвате в Бога, вярвайте в мене. Значи, доверите се на мене, предайте всичко на мене. Вярата не е резултат от умствени разсъждения
или умствени спекулации. Тя е действен резултат на нашето сърце. Апостол Павел говори, казва, че със сърце вярва човек. Със сърце. Сърцето е център на човешката духовност. Именно това е значението на думата, която се употребява в Библията. За сърце. Център на човешката духовност. Образът и подобието на Бога. Разум, чувства, воля, всичко това е нашето сърце. В какво вярваме тогава като християни? Коя е основата? Основата е Библията. Библията е непогрешимото Божие Слово. И сега, като излагаме основни истини на вярата, ви проверявайте себе си, дали така приемате тези истини или не. Това е един начин на проверка. Непогрешимото Божие Слово. Дадените истини вътре в Библията са абсолютни. Те са дадени от Бога и не подлежат на промяна. Това е Библията. За вас такава ли? Апостол Павел дава напътствие на Тимотей и в последното свое послание, второто, в трета глава, 16 стих, дава именно това. Защо е дадено Словото и какво то представлява за нас? Казва, всичкото писание е боговдъхновено. И много съвремени, модерни богословия не приемат, че това послание е писано под апостол Павел. То е писано някъде много по-късно, защото вижте там казва всичкото писание, пък те не приемат, че всичкото писание е боговдъхновено. И затова, за да може да оправдавят себе си, прехвърлят и това, че апостол Павел не е писал това послание. Всичкото писание е боговдъхновено и полезно за поучение, за изобличение, за поправление, за наставление в правдата, за да бъде Божия човек усъвършенстван, съвършенно приготвен за всяко добро дело. За вас Библията богодъхновена ли? Всичкото. От Битие, първа глава, в начало, Бог създаде небето и земята, до Откровение, последна глава, последния стих, благодата на Господ Исус Христос да бъде с вас. Всичкото писание, без изключение, е боговдъхновено. Защото са писани много грехове. И казва, ама това боговдъхновено ли? Да. Защото ако не беше боговдъхновено, нямаше да ги опишат греховете. Защото никой народ не пише своята история и не изтъква тези падения и нещо на своите царе, какво са правили, какво са съгрешали. Няма такава история човешка. Но тук има. Защото е боговдъхновено. Господ е движил людите. Как е боговдъхновено? Какво разбирате ви по боговдъхновено? Случите ли ми те сега? Е така Господ говори на човекът. Както случите вие мен. В негови гласи до утре. Защото Бог е вътре в нас. Божия дух. Но ти го чуваш ясно. Какво? Тръгна Иеремия си тръгна от храма и казва, Господ му каза, върни се. Господ му каза, върни се и той се връща. Така говори Господ. Аз съм слушал пастири, които казват, не знаем как Господ говори. Как да не знаеш? Не знаеш, ако той си ни чул. Ако си чул Божия глас, ще знаеш как говори. И затова казва, Бог говори, пророците са писари на Бога. Как може вика един Мойсей да каже, че Мойсей беше най-кротки човек на земята? Мойсей хвали ли се? Но Мойсей пише това Господ, което казва. Той е писар сам. Господ отговаря за словото си, не Мойсей. Мойсей пише това, което Господ му казва. Това значи боговдъхновено. Господ говори, човекът пише.
И разбира се, силът, изразите, средства са на човекът. И съгласно своите възможности, той пише по един или друг начин, но Господ говори и заповядва какво да се пише. Истината на вярата са дадени в Библията. Всичко извън Библията са умствени спекулации. Те не са истинни относно същността на човешката духовност. И тук може да сложим на скоби. Няма учение на църква. Има учение на Божието слово. Не може да кажеш, ама това е наше учение на нашата църква. Това е ваше учение, но не на Божието слово. Защото ние ще отговаряме по това слово. Аз не го казвам, Христос го казва. Ние не може да отговорим, че той е святей казал така, че он е патриарх наредил това, че он е папа казал това да се прави. Вижте какво казва Христос. Евангелието от Йоанна, 12 глава. И ако чуе някои думите ми и не ги пази, аз не го съдя. Защото не дойдох да съдя света, но да спася света, който ме отхвърля и не приема думите ми, има що да го съди. Словото, което говорих, то ще го съди в последния ден. Защото аз от себе си не говорих. Но Отец, който ме прати, той ми даде заповед. Какво да каже и що да говоря. И знаеш и онова, което той заповяда е вечен живот. И тъй, това, което говоря, говоря го така, както ми е казал Отец. Това е словото. Няма друго учение. Няма други нареждания. Това е словото. Това е Библията, в която ние вярваме. Че тя е Божие в слово и е дадено на човека да може да знае как да действа в този свят. На второ място, ние вярваме в Бога. Бог е върховната духовна същност в този свят. Творец на всичко видимо и невидимо. Абсолютен суверен в светът. Всичко е на него подчинено. Поредта ви дадох един стих да учите на Исус, научихте ли го? 32 глава, Второзаконие, 39 стих. Аз съм Бог, няма друг. Аз наранявам, аз изцелявам. Аз съживявам, аз умъртвявам. Няма друг. Абсолютен суверен. Това е Богът на Библията. Това е нашия Бог. Това е вярата на християнина в Бога. Суверен. Всичко зависи от Него. И ще ви препоръчам у дома да прочетете внимателно Исаия 43 глава, 44, 45, 46. Там се говори за тази абсолютна Божия воля. Реших, казва, и ще го извърши. Той простря десницата си и действа. Кой може да я върне? Никой. Никой. Той действа. Но той е създал този свят от нищо. Резултат на неговото творческо слово. Псалом 33. 6 стих. Той каза и стана. Толкова. И в Битие чете в първа глава каза, Бог каза да бъде светлина, стана светлина. Това е резултат от неговото творческо слово. Той каза и се затвърди. Псалом 33, 6 и 9 стих. И в Битие се ни казва как точно стават нещата. Но той същевременно е единосъщна и неразделна света Тройца. Това е Богът на християни. Това е нашият Бог. Единосъщна, неразделна света Тройца. Искам да научите символа на вярата на Исус. Ама е този символ, който е в тия песнарките.
Това е апостолски символ, но и това няма нищо. Това е с много общи фрази. И може и се приема от всеки сектант и от всеки еретик. Вярвам в Святия Дух и повече нищо. И кой е Святия Дух? Какво е нищо? Вярвам в Святия Дух. И он не вярва, че Святия Дух е една сила, ама аз вярвам в Святия Дух. Други и той вярва в Святия Дух, ама че не е личност. И затова символ на вярата, аз обичам, когато проповядвам на Възкресение Христово в църква, всички да кажем символ на вярата. Преди 10 години, може би повече, проповядах тук и исках да разпространя символа на вярата, но някои пастори се противопоставиха. Не им харесва символа на вярата. Защото там пише едно кръщение, вярвам в едно кръщение за опрощаване на греховете. Значи не било вярно. Анания казва на апостол Павел, защо се бавиш? Тани, кръсти се, умой се от греховете си. Ама ние не вярвам. И много не знаят защо. Кои грехове се умиват с кръщението? Какво вярвате вие? Всички тези, този грех, който ние наследяваме от Авдама, наследствени грех, той се умива чрез кръщението. Но това, което аз си направя, ако не го изповядам, колко пъти да се кръстя, няма да бъде простено. Това са нещата. Символа на вярата. Аз съм го учил в училище още. И знаете ли на търконославянски? Верю в един Бога Отца, се държите Творца на небо и земля, видим, че все ми не видим. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Син Божий, единродният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, чрез когото всичко е станало, което заради нас човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплоти от Святия Дух и Дева Мария стана човек и бе распнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията, възнесе се на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде в слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. Вярвам в Святия Дух, Господа, животворящия, който изхожда от Отца, на когото се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. Вярвам и в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот на бъдеще. Амин. Това е символа на вярата. Пред 4-я Вселенски събор, когато се приключват всички догматични разисквания, от него ще прочита още нещо, като говорим за Господ Исус Христос. Единосъщна Троица. Как да ви го представя? Виждате ли един пламък, който гори? И нагоре върви, и започва творчеството и се разделят на три. Но те един и същи. И след това пак ще събира заедно. Нещо подобно е една визуална представа, но това, което ни казва символът единосъщна Света Троица. И затова всичко обаче, което е извън символ на вярата, е ерес. Щом се говори нещо, което го няма тук в символа на вярата, ерес. И затова искам да го научите на Исус. Да знаете, като дойде да ви кажа, ама така, аз съм вярваш, така вярвам, символа на вярата. Така ли вярваш или не? Защото много, по израза на апостол Йоан, много люди, много се явиха, вика, много антихристи. И от нас излязоха, казва. Но не бяха с нас. Така, трето е истинността за Исус Христос, Божий Син.
Той е съвършена изява на Божията същност. В Колосяни 1 глава, 15 и 19 стих, апостолът ни казва следното. За Господ Исус Христос. Какво е Той? И какво ние вярваме? Колосяни 1 глава, 15 стих. Понеже чрез Него бе създадено всичко, което е на небесата и на земята, видимото и невидимото, било престоли или господства, било началства или власти, всичко чрез Него и за Него бе създадено, и то е преди всичко, и всичко чрез Него се сплотява. И то е глава на тялото, т.е. на църквата. Защото Отец благоволи да всели в Него съвършената пълнота. Отец благоволи да всели в Него съвършената пълнота, който е образ на невидимия Бог, първороден преди всяко създание. Това е Господ Исус Христос, нашия Спасител. И в Евреите се дава едно допълнително разяснение, казва: в края на тия дни говори нам чрез Сина, когато постави наследник на всичко, чрез когото и направи световете, който е бидейки сияние на Неговата слава и отпечатък на Неговото същество, и държейки всичко чрез Своето могъщо Слово, след като извърши чрез себе си очищение на греховете, седна отдясно на величието. Това е Господ Исус Христос. Съвършеният Господ. Обаче Той е възкъсналият Христос. Това е основата на християнската вяра. В Евангелието от Матей, в Евангелието от Марка ни говори, че Бог от небето свидетелствува за Своя Син. Това е моят единроден син, това е моят възлюбен син, Него слушайте. Но дали е Той жив? А по дух на святост биде убедително обявен като Божий син чрез възкресението от мъртвите. Ако ние имахме в свидетелствата в Евангелието от Матей и Евангелието от Марка, а не беше възкъснал, значи не е Божий син. Божий син е възкъснал. Но Той е Бог и човек. И това е една от дълбоките истини на вярата, която ни вярваме. И сега ще ви прочита нещо, което е вземено именно това. 451 година, 4-ти Вселенски събор, наречен Цареградски, или по името на този квартал или близко преградие на Цареград Халкидон, което от другата страна на Босфора се нарича и Халкидонски събор. Тогава се завършва догматиката. Слага се край на христологическия въпрос. Дава се окончателно вероопределение. Този символ, това е никел от Цареградският символ на вярата. Определението за Христос е истински Бог и истински човек. Той е една личност с две естества, които естества са в Него. И те са първо неслитно. Двете естества при въплъщението не се сливат в едно. Човешкото естество е човешко естество, Божието естество е Божие естество. Те не се изменят. Това е второто. Значи, неслитно, неизменно. Двете естества не се изменят, като се съединява Божието с човешкото естество, та да се изменят, човешкото да стане по-малко човешко или да бъде обзето от Божественото естество. Двете естества се запазват. Не придобиват нови качества. Човешкото естество, човешко естество. Божието естество, Божие естество. Неразлъчно. Не се разделят.
Няма до тук е Божието естество, до тук е човешкото естество. Няма такова нещо. И накрая, неразделно. Двете естества представляват една личност. Това е тайната на въплъщението. Бог се яви в плът. Как стана? Не знам. Но Словото казва, че е стана. Бог в плът. Христос Месия, истински Бог. Исус, истински човек. В една личност. Господ Исус Христос. Тайната на въплощението. Това е нашия Спасител. Господ, така ли вярвате вие? Той е истинският Спасител и Изкупител. Защо? Какво беше закона? Душа, която се греши, ще умре. 18 глава, книгата на пророк Езекиил. И в дните, 2 глава, Бог казва: денят, когато едеш, ще умреш. Денят, когато едеш, ще умреш. Това е законът. Кой може да ни спаси? Което е над закона. Ако си под властта на закона, ти си смъртен. Трябва да си над закона. Законът да не се отнася към тебе. Кой е над закона? Божи си. Няма друг. Бог е над закона. Той създава законите, но той е над закона. И затова в посланието към Римните, 8 глава, първите 4 стиха, апостолът дава едно пояснение на римляните, защо сме освободени и как става това освобождаване. Животворящия дух, законът на животворящия дух, това е Господ Исус Христос. И 8 глава четем следното. Сега, проче, няма никакво осъждение на тие, които са в Христа Исуса, които ходят не по плът, но по дух, защото законът на животворящия дух ме освободи в Христа Исуса от закона на греха и на смъртта. Законът, душа, която се греши, ще умре. И животворящия Божий дух, Господ Исус Христос, ни освобождава, защото е над закона. Значи старото се променя. Същото нещо се използва и във всяка правова страна. Когато искат да се отмени някакъв закон, той издава нов закон и отменя. Старият дава нови постановления. И така, новият закон в Христос Исус ни освобождава от закона на греха и смъртта. А този, който ни освобождава, е над закона и той го променя. Това е нашия Спасител, Господ Исус Христос. Така ли вярвате вие? И четвърто място стигнем до истината за човекът. В какво вярвате ви за човека? Еволюира животно? Защото има много, много богословие, които приемат еволюцията. Че Бог по този начин действа в този свят. И тук ставаме едно тълкование. Виж, тук казва, че било стана утро, стана вечер, биде утро, биде вечер, ден първи. Ама ден, вика, може да бъде една епоха. Защо? Ми тя е стратегарска скала, която сме си направили за скалите. Знаете ли за нея? Тя води всичко. От нея се тълкува всичко. Тези скали, които сега ги виждаме, са резултат от кое? От тая тотална катастрофа при потопа. И много християни не са наясно с потопа какво става. Те смятат, че цялата земя била залята с вода. Няма такова нещо в Божието слово. Защото не обръщаме внимание на това, което Бог говори. И аз ще ви прочета един стих. Това е в Битие. 7 глава Битие. 11 стих. 600-та година на новия живот. Във втория месец, на 17-те ден от месеца,
В същия ден всичките извори на голямата бездна се разпукаха и небесните отвори се разкриха. Голямата бездна. Земята се разпуква, просто се разпръсва. И всички тия скали, сегменти, които сега ги виждаме, са резултат именно от това. Изправи на скалата нагоре. Кой изправи? При това разпукване. При това действие на тези сили, които Бог използва, за да разруши земята. Това, което ние имаме сега, е резултат след създаването на потопа. След минаването на потопа, това е резултатът. Това не е земята, която Бог е създал в началото. В началото Бог създаде земята, небето и земята, но при потопа земята бива наново преобразувана и получава се това естество, което ние сега го имаме. И понеже не искаме да приеме това, почваме. Тая скала е от еди коя се година. И как го определи? Това е свободно съчинение, така наречената стратиграфска скала. И ние съдим от това. Река Дунав има делта. За колко години е тая делта направена? Наносите. Почваме да мерим. Ама дали такава била водата през цялото време, кой ще ни каже? Никой. И ние стежим. За толкова години, вика, наноси на тази делта е толкова. Значи, тая делта е така, тая толкова милион години трябва да са минали, за да се получи тая делта на река. Така ли става? И ни почваме сега. Понеже сме определили годините, тая скала е преди 5 милиона години. И всички, които приличат на тази скала, са преди 5 милиона години. И почваме, ма не определим милионите години. Не от други. И си набрахме и правим тие нови въглеродни изчисления. И като вземем при едни изчисления, при една вулкан, който действа преди 100 години, скалата чрез тези модерни изчисления изказала, че била преди 5 милиона години. Това е човешкото умуване, като се отхвърля онова, което Бог казва в Словото си. И така, грехът не е басня. Трета глава говори точно това, което останало. И резултатът? Какъв е резултатът? Болка, тегота на живота, смърт, ражда будили, тръни земята. Некой може ли не каже, че тези неща не съществуват? Значи, нали са на лице? И защо са на лице? Земята толкова лошо ли е създадена? Преди години се пропагандираше, че човекът животно и така еволюцията впрегнала всички сили, така че да създаде човекът. За какво? Ми накрая да умре. Та какъв е смисъл от всичко това? Та за какво са тия усилия на тези сили? Та какъв е тая цел да създаде човекът и накрая да умре? Това са безсмислиците, които отхвърлят истините на Божието Слово. И накрая Библията ни казва, че Бог е промислил спасение за човекът. И спасителят е Господ Исус Христос. Никой друг. Само християнската вяра говори за грехът на човекът, резултатът от грехът и онова, което Бог прави, за да спаси човекът от грехът и резултатът на този грех. Само Библията, вярата в Христос, вярата на християнина говори за това. И така, какво вярвате ние? Всичко, до което говорих до сега, се отнася за неща, които казва апостол Павел в посланието, което четваме. А вярата е даване? Съществено тези неща, които не се виждат.
от това, което говорихме, да видите нещо? Няма. Но не го вярвам. Това е вярата. Те не са физически. Богословието и философията се смятат за метафизически. Отвъд физическите неща. Той термин е внесен още от гръцката философия и той от един издател на книгите на Аристотел, Андроник Родоски, понеже Аристотел му дал една голяма книга, в началото, в първата част на тази книга, той се занимава с физическите неща, предметите, отношенията между тях. И след като приключил, започна да говори за душата, за човека, за Бога, ми казва, то тук беха за физически, ама тук няма нищо, казва, но това е метафизика, след физиката, метафизически, оттам се взема този термин и се въвежда и в богословието, и в философията. Метафизически неща. Неща, за които не се виждат. Точно това, което казва апостолът в посланието към евреите. А вярата е даване същественост на тези неща, които не се виждат. Това е нашата вяра. Вяра, че Библията е Божие слово. Вяра, този свят е създаден от един съвършен творец, който е абсолютен суверен на цялата вселена. Всичко зависи от него. Всичко, абсолютно всичко. И тази Библия ни казва, че този Бог ни е създал за своя слава и ние да го изявяваме във видимия свят. И тази Библия ни казва, че човекът е пропаднал грешник поради своето непослушание. Но тя ни казва, че Бог е промислил за нашето спасение, да ни възвърне отново при себе си. Бог да ни благослови. А следващия път си видим как прилагаме, дали сме във вярата или не сме, да изпитваме себе си. Ако искате, ето е символа на вярата, да си го размножите. Благодаря, Митко.